За какво гласувахте? Ами, за доброто на България. За спокойствието, просперитета. За това да има спокойствие за нашите деца, за нашите родители, за нас самите. Доста ниска избирателната активност в Пловдив. Притеснявате ли ви това? Не е хубаво. Разбира се, че трябва хората да гласуват, да упражняват правото на вот. И след това, ако имат за какво, да критикуват. Защото това е наистина, това е начина, по който гражданското общество се заявява. Как си го обяснявате? Ми апатия, много избори. Един след друг избори и хората, малко или много, вече е омръзна. Това говорене, ако виждате, те и самите вече, тя, и кампанията върви бяло. Вървеше бяло. Не, хората, те са барометър, те усещат най-добре за какво се случва. Така че обществото не може да го излъжи. Опасявате ли се от някакви проблеми, сигнали, злоупотреби в последния момент? Не. По-скоро не. Не. Нека да бъде. Винаги съм казал, че винаги трябва да бъде ферплей. Изборите ни трябва да бъдат, да бъдем в очакване на нещо лошо, на измами и така нататък. Значи нека да победи по-добре. Всъщност, затова казах, нека да гласуваме. Хората ще кажат кой е по-добър, те ще я наредат. Оттам нататък правителство ще има ли, няма ли да има. Вече каква конфигурация е друг въпрос, но хората са тези, които казват. А вие очаквате ли да се състави правителство? Ами, вижте, ако отговорни хора влезат в парламента, да. Да. Защото още ни избори, вече ще падне още избираната активност. И това не е добре и за пред Европа. Значи, трябва да има стабилност, трябва да това е за инвеститори, за нашите евроатлантически партньори, не е добре. За въобще няма сигурност, няма стабилност. Хубаво е да има правителство. Всяка страна е хубаво да има правителство, работещо правителство. До вечера е финала на, на Европейското първенство. Ще гледате ли, смятате ли, че и то е причина за ниската избирателна активност? Ами, възможно е, възможно е и той. Новак Джокович в момента има матч също. Възможно и това да е. Всичко е възможно. Топлото време, но пак ще казвам. Гледате ли? Ще го гледам, разбира се. За кого ще викате? Ами аз да ви кажа, аз бех за Испания. Сега ще го гледам без за никой. Няма. Сега съм за България. Когато се класираш, следващо европейско. Така че ще го гледам спокойно.